Здравейте! Днес ще правим вайрал японски чизкейк за цялото семейство. За целта ще ни трябва кисело мляко, бисквитки, каквито и да е. И може да си намажете с нещо бисквитките, за да ви стане по-сладко. Аз имам нутела. Време е да изсипем киселото мляко. Ще ми трябва. Така, напълнихме цяла залита. Нека да покажем на хората защо. Така. Не, ти удали си. Не ядем бисквитите, а правиме. Хайде. Мажем. То малко не потъва. Престани да ядеш Не стана. десерта. Добре, давай. Буцни го! Велиана. Вижте колко добре стана. За мен това е... Вкарваме в хладилника и след половин час е готов за ядене. И е време да пробваме. Развалих го. Браво на мен. И мама иска да го пробва. Айде, реакция. Аз по принцип не обичам мазане и бързане такива работи. Не знам, не разбирам. Ако не ти харесва, ще набия. Мляко с бисквити. Ако не ти харесва, ще набия. Топ.